Те хора, днес ще снимаме хлеб. Значи да му застоя. Ще се застоя. Те музика. Днеска ще снимаме клип. Ще снимаме клип за тази книжка. Ще ви разкажа какво има вътре, ще ви покажа рисунка, където е рисунка малко. Може да цитим още едно, не ми занимава. Аз съм тук да ви покажа рисунките вътре и книжката е около нея. Първа такива преди е така, а отзади е така. Тази страхотна картинка. Пълно химикалката тук се отцветява с водичка и вътре в химикалката тук има вода и то като го направиш надолу или ако е пълно, то пак и го наведеш, то пак отива тук. И това е дето и също където се отцветяват. И това е химикалката. Колкото е бебе кома, какво да правя. Добре, нека да ви покажа сега книжката ми. Не, това съм да. Това съм дозволяла си. Колко струват дрехите, в които се облечем днес? Ето те са измъкнали. Сега е това си измъкнала. Каквото са прави. Добре, така си го и хайде да влизаме в тайната книжка. Не ми харесва тетрадките, хубавите стъпки. Първа страница, тук има инструкции какво да правиш с химикалката и как да отстяваш. Ето. Тук да си пишем. Тук да и тук така. Тук са неща от рисунката. Тук има кучка звезда, огледало, принцеса и розичка. Това е рисунката, дето е рисували допреди малко. Това е втора страница, защото тази е първа, втора. Тук има до 8 страници. Те са такива безцветни, сега ще ви покажа защо. Това е химикалката тук малко, нали? Чакай да го разискам. Не, да трябва да разпоръча. И вижте, нали имаме химикалка с милка. Чакай да ви заведа принцеса. Ето е принцесата, малко част от нея. То като се намокри, то се рисува, но като нарисува цялата картина, ако започна освен тук цялото, и почна тук ще почне да изсъхва, а тук ще почне да рисува. Защото тя изсъхва и става ето такава супичка и затова да се може да се рисуват разумнаката. Аз ступи това, мами са таки мръзко. Но не ме обръщам внимание. Така. Това беше втора страница, отиваме към трета страница. Тук има такова дето с инструкция, така винаги. И това е рисунката пак безцветна. Много интересно. Защо? Защото, нали ви казах, че са безцветни. Това беше четвърта страница, това трета. Отиваме на пета страница и шеста. Ето я тази петата страница. Ето с такова птичка, зайче, принцеса Еленче. И тук вече е рисунката. Да, много ясно. No reactions. Или как казваше? No reactions. Не се затворих книгата. Първо. Тук бяхме преди малко. Отиваме на страници, последните страници. Тук са инструкциите. Тук имам принцеса, малка принцеса, зайче, кон розов със Емил. И това не забравих какво е. Напишете в коментарите какво е това чудо. И тук вече последната рисунка. Това е 8, като ви казвате тук на страници 8. И това е последната рисунка. Те са 3 рисунки и 3 такива опции. Благодаря, че бяхте с мен в моята
любима книжка и химикалка. Благодаря, че бяхте с нас. Благодаря, че беше с мен. Чао!